Здравейте, чебре, аз съм Индрит и се завърнах отново. Аз не бях така в България. Бях в България, но не бях така в моя град, а бях в... Къде бях? Някъде на Черно море за първи път, да не повярвате, чувате нещо за странно. За първи път бях на Черно море. И бива го, само го бива, де. Не е баш толкова всяко. Изпържих се като умрял лапенце и ма болеше гърба и бях като имах слънчев удар, да повярвам. Имах слънчев удар и бях болен там, докато бях на морето. И ама беше яко също, беше якичко. Това някак да кажа, че не беше яко, ама беше и не беше толкова яко. Да, сега с мои проблеми. И днеска ще играем в нашия сервер Аретуса, в който не съм влизал от майка си времето. Тук какво правя, не ме питайте, няма да ви отговоря. Забравя съм как да спра както трябва в моя игра. Ето стрим тъпа от тавана. Ти си играла на провалена габана. Да. Чуя се какво да правя, какво да говоря вече в пипивици. Каква игра да играя освен на Майнкрафт? Никакъв шанс да се сетя. И освен Paladins, освен ще почвам да играя Лига на скоро време с едни мои приятели, ще ме научат как се играе Лига, защото аз да играя много Лига. Без базиките много да играя Лига. Ще кажете, Лига е много тъпа игра, няма ни действа про да играе, не е як. Няма ти харесва, сприя ти харесва. Да, знам, аз съм играл преди Лига там, само про стигнах до 3-4 лион нещо такова. И се отказах, защото тъпа да играе. Да, тъпа е, ама като играеш с приятели, ще стане някаква. Както всяка друга игра. Да, факт. Чакайте, този сега сте бате развитите, вау, той. Ами да, доста са се развили. Защото за 4 дена те са направили доста. Това нещо са го дигнали 15 блока. От 3 блока те са го дигнали на 15 блока. Просто да факт. И аз съм мега, идвам си, нали, включвам си сервера. В моята къща съм си легнах да спя, защото беше тъмно навънка. Легнах да спа. Излизам навънка, знам сега посред някаква къщичка в заграденото. Излизам. Какво? Гледам как насрам. И да, вижте какво направихме аз и Галски 07. Тири. Това нещо го направихме ние. Това също аз. Това нещо го направихме ние. Ще видите каква е тъстъвтя. Ами, трябва ни много кабел, много стол за ето това всичко. И правим тук така. И то пада в едни хопари. Тези хопари водят до този чест тук. Чай, че ще ми мърза нещата като близ. Тези хопари водят в чест, т.е. тук. Вижте, тук имаш, сега вече няма. Идва тук и отива в печките. От печките къде ми отиде кирката? Да, фак. И от тези хопари там горе идват в тези хопари тука. И тези хопари идва тука. Печките се остава на такова. И някой си печил такова. И тук беше някакво кол. Тук имаше два стака, тук имаше един стак и един стак. И те ми казаха, че са губили 4 пъти, 4 пъти. Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. What the fuck? I'm in love with the shape of you. Хора, ще изпитам да видите се, когато направо двука ще... После ще я правя с вас вътре. И да. Хора, и да съм
правително. Къщата е готова. Зайдете се тя поеха. Майна се рана. И намеря. Къщата малка, спретна за къщата. С... Няма мисля баш дори да му има липика. Това е това страни отгоре гледам. Фини като... Ще се снимам. We talk for hours and hours about sweet and sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. Тежко технично Pull like a magnet do. Майчик клипа сега почна да записва. Не знам. Не Last виждам. night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Тук и тук. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering Тук е something brand new. по-нататък. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, Стига, be това my стига. baby, come on. Come on, be my Сега. Отиваме за скала. baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Айде. I'm in love with the shape of you. Тук няма нищо читане в нашия сервер. Освен един път, нали, първоначално за клипа, да направим таймсет бак. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something Чуйте си гърдиничка така. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Тук спията, ребята. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Сега тук не е да дай бъкъл за. Помоги. Така, така и така. Тут. Не. Който ще да се пълня, сега покажа ли. Ми, добре стана. Къщерката. Так, един торчик тук. Так, втори торчик тук. Айде, тук. Айде, хубава къщичка, велико тръгне. Получаваме си само етапите. Мини клипа как не дръжа. Правя мини каштурка. Това е сега да се разделите май. Ами, хора, аз бях на Android. Това бях от мене. Ами да.
Значи, че ще само тук едно нещо. Тук живее Криско бомбата. Тук живее Дензел Тиви. И да. Хора, аз бях на другите. Тъй, че съм се завърнал. И до скоро.